Казвам се Станислав, на 39 години, работя в областта на продажбите и се занимавам с бойни изкуства. Преди година по време на тренировка изпитах остра болка, докато изпълнявах една техника, която учех, но не обърнах внимание на момента. Моята работа е свързана с това да се срещам с хора, трябва да съм подвижен, трябва да съм на крака и лека по лека започнах да усещам коляното ми да се сковава. Опитах се да продължа да тренирам, но болката стана нетърпима и това ме накара да посетя личния си лекар. Той ми каза, че имам остеоартрит, което доста ме притесни, защото ми обясни, че всъщност остеоартрита води до много осложнения и мога изобщо да не мога да вървя след известно време. Колко пъти ви се е случвало да пренебрегнете болките в тялото си, докато в един момент те станат нетърпими? Движението е здраве и без него животът ни не може да бъде изпълнен с щастливи моменти. Останете с нас и научете за революционния продукт N-Swell, който е ключът към движението без болка. Казвам се Камен Стойчев, лекар съм по професия. Разработвам различни продукти, предназначени за подпомагане на пациенти с различни здравословни проблеми. N-Swell е поредният такъв продукт, базиран върху проучване, правено преди повече от 10 години, което доказа неговото ползотворно действие при деца болни от идиопатичен и ювенилен артрит. Впоследствие в Съединените щати бяха проведени проучвания и с възрастни пациенти, страдащи от ревматоиден артрит, остеоартрит. Той доказа своята ефикасност и при тях. Няма странични действия, няма аналог на пазара. Тези вещества не се съдържат с такова предназначение в други продукти и е патентован. Защитен е с търговска марка и с патента. N-Swell е продукт без аналог на пазара. Неговата уникална патентована формула съчетава множество мощни съставки, които заедно елиминират болките в ставите. Креатинът спомага за алкализацията на възпалените зони, посилва клетъчната хидратация и промотира костното ремоделиране. Наситените естерифицирани масни киселини се смятат за най-мощното природно противовъзпалително средство. Куркуминът действа като чистач на свободните радикали, а богатият на крокин шафран има силно изразени антиартритни свойства. Малко известно е, че креатин монохидратът помага за намаляването на възпалението, тъй като креатинът изчерпва водородните иони в областите на отоки, болка и възпаление. Така той намалява киселеността в съответните области, болката намалява, възпалението намалява, движението се увеличава и качеството на живот силно се подобрява при тези пациенти. N-Swell е начинът да елиминирате болките ставите. С него вие не само ще възвърнете свободата на движението си, но и радостта и удоволствието от живота. Доверете се на уникалната формула от естествени съставки, които имат мощно антивъзпалително действие и подобряват здравето на ставите. Обадете се сега на телефон 02 809 2033 или посетете Здравитал.bg и започнете промяната с N-Swell. Продуктът е наличен и в аптечните мрежи в страната. Остеоартрита често настъпва след спортни травми, така че N-Swell се е доказал като едно много добро средство при спортисти. Моят личен лекар ми препоръча една хранителна добавка, която се казва N-Swell. Закупих я, но честно казано не смятах, че ще ми помогне, тъй като бях доста резервиран. Интересното е, че с течение на времето болката постепенно започна да отшумява и ме накара да се чувствам доста по-добре. Започна да ми се подобрява движението, което ми даде изключителна мотивация, тъй като бях отново на крака. Имах възможност отново да се завърна в залата. Ако имате проблем, препоръчвам ви го, не чакайте като мен да се влоши състоянието ви. Доверете се и вие на N-Swell и се погрижете за вашите стави. Продуктът ще облегчи тежките болки и ще ви позволи да се движите свободно отново. Обадете се сега на телефон 02 809 2033 или посетете Здравитал.bg и започнете промяната с N-Swell на цена от 59 лева и 99 стотинки. Продуктът е наличен и в аптечните мрежи в страната. Този продукт е едно прекрасно средство, което да ни помогне в борбата с различните видове артрити, независимо ревматоиден, ювенилен, остеоартрит, увеличава подвижността и намалява болката, без всякакви странични действия. Станете част от хилядите доволни клиенти и сложете край на болките в ставите с N-Swell. Поръчайте още сега на цена от 59 лева и 99 стотинки на 02 809 2033 или посетете Здравитал.bg. Продуктът е наличен и в аптечните мрежи в страната.